Нещата стават все по-крипи и все по-крипи. Само да не се чуе грохтене. Каквото дойдеш на света. Чуваш ли нещо? Не. Чакали, кучета, вълци. Петък вечер с Тони отиваме в пещера Капана на времето да се пробваме да направим една снимка, за която имаме идея от доста отдавна. Тони, колко време имаме като стигнем? Час и половина. И ще снимаме в луковете. Да, очертава се като интересна вечер. Малко по-късно ще има включване и от мястото. Скоро. Да. Готови Да ходим в полето да крадем царевица. Да, току-що ни спря един господин с голф двойка, без светлини и ни напита дали ще крадеме царевица. Ние му обяснихме, нали, че няма да крадеме царевицата. Сега поемаме в този приятен път на нашето пътешествие, да видим дали още ще го намерим, дали ще видим глигани. Тук е ловна местност и... Но има само капан на времето, а не и други капани. Да. Не знам дали чувате щурчетата. Само да не чуя нещо, което тича срещу нас. Нещата стават все по-крипи и все по-крипи. Вървим в някакъв тунел, буквално преведени. Чуват се някакви гласове в далечината, само да не се чуе грохтене. Даже на момент пътечката се губи и гледаме да не се пречукаме някъде, защото даже няма и да ни намерят. Някой човек е оставил такива малки нишани, които помагат в тъмното да се ориентира човек. И надявам се след малко да излезем от тези крипи тунелчета и... А? Нищо. Чуваш ли нещо? Не. И да излезем на чисто вече. Вече пещерата. Доста е крипи цялата история. Да видим с Тони дали ще успеем да снимаме нещо. Това представлява пещерата Капана на времето, нощно време. Там от този ъгъл Тони ти казвах да снимаме наляво. Млечния път. Защото се вижда ярката и... Гледам за преден план. Истинският професионалист търси композиция, преден план. Прекъсваме за малко и после пак ще се включим. С Тони слагаме такива едни малки свещи, за да може да направим някаква атмосфера и да пробваме да направим някаква снимка по-интересна, което обаче не знам дали ще ни се получи, защото има вятър и гаси тези свещички. Има една там в далечния край, се вижда.
кажа, ще стане работа. Mission Impossible. Супер си. Браво, Тони. Ако искаш да там до дървото да сложим. Да, там отгоре може би има някаква вероятност да сложим една. Да си по-висок. Това е предимството да си по-висок. Най-вляво в ъгъла. Да, супер. Идеално. Да, свети. Почва да заприлича. Трябва да гледаме да не се пребием. Добре, тук някъде. Ето. Да не говорим, че тук има някакви дупки. Ако не е друго, поне е шестица за усилията. Това е, мили хора. Ранжираме нещата. Каквото стане, стане. Да започнем. Давай с снимките да почваме, да разгледаме техниката. Тони, с какъв апарат ще снимаш? Sony A7 III до 8 години. Машина. Обаче ще направим снимка трепач. С Тони снимаме в момента с неговото Sony и с моята панорамна глава. Ето може да видите сетъпа. Три реда. 3 реда. По 6 кадъра на 17 мм. Хващаме цялата пещера. Наредихме, може би, 15 на свещички. Такива дребни. Някои от тях позамряха, но да, става много интересно. Мърдаме през колко градуса? През 36 градуса. Както виждате е доста тъмничко, но надявам се след това, като сглобим панорамата, да се получи нещо доста ефектно с високата светлочувствителност на слънцето. Апарата вижда. Да, апарата вижда доста. Ето го нашия сетап. И пещерата. Сега ще пробваме да снимаме на 360 от средата, докато все още има някаква светлинка. Тони се мъчи да хване Млечния път с арката на пещерата отгоре. Малко свети от Червен бряг, но ще видим какво ще се получи. Оставихме две 360 камерки да правят таймлапс. Да видим как ще се справят. Ще е интересно, защото на мен лично ми е за първи път, на Тони май също. Та експериментираме с тези неща. Тони мисли да инсталира тракера на статива и с апарата да снима с него. Да видим какво ще се получи. Внимавай. Тук трябва да се внимава в тъмното. Имаш ли нужда от помощ? Не.
Каквото дойдеш на света. Чуваш ли стъпки още? Не. Чуха се някакви стъпки и не беше много приятно. И по-кофтито е, че трябва да се приберем по тая страшна пътечка обратно. По пътя с стъпките. Пътя с стъпките, да. Той ни слага дистанционното. Какъв тракер използваш? Номад на MSM. Трябваше да погледна етикета, за да се сетя. Move, shoot, move. Е марката. Nomad Star Tracker. Това е общо взето най-компактният Star Tracker, който поне преди 1-2 години, който съществуваше. Сега може и някой да я направи по-малък, макар че не вярвам. Но да, доста е малко тракерчето, в пъти по-малък от самия фотоапарат, а има товароносимост. Няколко килограма. Ами не, май беше 10 даже. Но може ли да сложиш само така? Да, сега малко ще е сложно. Само с тази глава без другите неща. Това е положението понякога. То как ще центрираш при положение, че реално не вижда севера? Ами, по принцип, като снимаш с широк обектив, центрирането не е от толкова голямо значение. Мисля просто горе-долу на север да насоча, нали, самата мярка да е горе-долу на север. Няма да е полярната звезда, понеже да, моя тракер имам само лазерче, с което да го калибрирам, като насоча лазерчето към полярната звезда, но сега сме в пещера и не виждаме небето, така че не става. Другия вариант е с телефон да се направи, но моя няма приставката, която е да се калибрира с телефон, така че малко на ръка ще го правим. Няма да е много точно, но По-добре от нищо. да. Май си го оцелял. Да. Да видим. Така или иначе, ако калибрирането не е точно, пускаме една снимка и то веднага ще се види, ако са се разместили. Тоест, Добре. ако тракера не траква като хората. Да гасим и да пробваме да снимаме. Да. Приключи към момента нашето снимане. Обратно в колата сме. Минахме през една доста пътечка, по която дойдохме. Чухме някакви звуци, Тони ще каже какви. Малко ни ускори крачката. Да, чакали, кучета, вълци, не знам, не сме изядени, живи сме. И сега поемаме по пътя обратно. Надяваме се следващото включване да бъде с готовите снимки и да ви покажем какво сме направили. Да, доста панорами снимахме. Изглеждат много добре на фотоапарата, но да ги видим и на голям екран как са. Супер. До скоро.